Хайде говорите. Хайде, давай. На първия е 12,167. Добре. На втория 24,334. 35,501. Четвъртия? 48,668. Хайде, докато го изчислят с втория. 400 кг делено на 10 е равно 40 кг стафиди, 400 кг плодове е равно 800 кг зеле, 400 плюс 40 плюс 800 кг е равно 440 кг плюс 800 кг е равно 12 1240 кг. Вярно е следващия мъж. Бъде ли сте в грамове? Колко грама? Добре, минаваме на трета задача. 17,55. Така ли е? Да. А вашата група какво? Установи тук? Съгласна ли се? Да. Ти се учителката казваш, учителя предварително трябва да се своите задачи. Човекът и общество ще разменете ли групи или ще работите? Да, това ще по-важно. Вие ще решавате втора, а вие трета. Може ли направо да учите?